Здравейте хора, днеска ще снимам втора част на този пъзел, или по-точно игра. Извинявам се, че много се забавих за втора част, защото в първа част ви казах, че ще снимам втора част. Но, както бях на лагери, морета и бях много заета, забравях да снимам за тази част. Само да ви кажа, че ако наберем 20 лайка, даже повече от 20 или 10 коментара, ще снимам трета част как реда на ето това тук. Днес ще редим пъзела с моята братовчетка. Добре, отвори го, ако обичаш. Ето тук е картата с пирамидите, които ви казах, че има. И ще дам на братовчетка ми да избере. Тя си избра 109. Добре, нека да почнем да я редим. Ако искате, можете ви да ми пишете в коментарите каква пирамида да нареда, нали, от 81 до 120 число, и аз ще нареда тази пирамида. Нека сега да почнем да редим 109. Както ви казах, че трябва на бялото квадратче да се редат. И ще редим на бялото квадратче. Така, само да ви кажа, че може и братовчетка ми да се включи за някои фигурки. И така. Играта е много забавна. И така даже упражнява мозъка. И такова. И да знаете, че искам да наберем 500 абонати. За това да ви се помоля да ги направим най-вече. Защото аз ви снимам клипчета, умарям се и така. И тук объркахме. Братовчетка ми също участва в клипчетата и в много мои клипчета, и затова и тя ви моли да се абонирате, нали, за канала, защото ние го правим с труд и искаме вие да някакси да имате какво да гледате. Добре, като наредим пирамидката, ще се върнем. Ето хора, наредихме го. Мисля, че стана добре. И чакам вашите коментари и лайкове, за да снимам трета част. Чао!